Днеска в този хубав четвъртъчен ден се случи нещо хубаво и то е, че разбрах, че Dead Park 2 има компютърна версия. И гледам първо в Steam. Викам, за какво си дам парите за тая игра? После влезнах, потърси в YouTube, Dead Park 2 PC, free download, излезе ми и егона. И то даже не забива. Пробвах геймплея преди малко, въобще не забива. Така че днеска ще се опитаме да минеме поне едната половина от играта и за следващото видео. Млъкни пъти бе, не ме оставя си направи интрото. Така както казвах, добре, ще се дам ето тука. Така както казах в това видео, ще се опитам да дам едната половина от играта, да я мина. Тук има някакви предишни геймплейове, които съм влизал да тествам, запазили са се, но аз ще дам на New Game, не ме интересува да се загубва прогреса колко ще. Много ми е интересно какво представлява това Puzzle Difficulty. Гледай тук Easy, New Puzzles in every game, there are hints puzzle are simple. Тук пък са на Hard Puzzles са по-трудни и без хинтове. То пас, защото някога съм ги ползвал тия хинтове, но няма значение. Започваме да играем от начало, от Prologue, което мисля, че трябва да се води горен етаж. Контролите са много приятни, много ми харесват. С фото се отваря, т.е. с фото се интерактва, с Shift-а се спринтира, което ме изненадва много. Ма то има и много спешна нужда от спринтиране тази игра. Гледайте нормалния ни спид какъв е, гледайте с спринта какъв е. Това е много полезно, особено като излеземе отвънка. 12, 11, 89. Тук се появява първия балон, който трябва да цъкнем. Тук имаше и една бележка, на която пише Charlie, look after Lily, I was summoned to the hospital. Да ходим да видим Лили сестра ни. Да не се притеснява, всичко ще бъде наред. Викнали са майка ни в болницата, защото тя явно там работи. И общо взето ще трябва сега да ходим да проверяваме сестра ни. Traveler. Някакъв ачивмент, който, нали, пътешественик трябва да се води. Окей, дайте го видите. Това вие сигурно знаете. Това е майре. Изглежда съм се научил как да пътувам измежду световете, но това нямало как да ми помогне. Сестра ни нямало да се събуди никога пак. Откраднал е ума й. Скоро ще я унищожи и ще се върне в реалността. И нейното тяло няма да издържи много без медицина. Да не се опитваме да го спираме. Майко мило, това Сиюсун съм го сънувал. Need to get out of the house and seek help for Lily. Трябва да излезне извън къщата. Тук всъщност трябва сега да махна това... Не знам как се нарича това... заключвалка или нещо си там, и отиваме си обратно в нормалния свят. Тук хубавото на тази игра, на тази по-точно версия е, че не ни карат да гледаме никакви реклами за всеки следващ мап отключен. На телефонната версия, мале, беше рекламно мъчение. За всеки следващ мап, дори даже мисля, че и за ето тук сега, като слеземе в къщата, шеха ни карат да гледаме две реклами. Затова тази версия е просто муцка. Окей, find a way to get to the first floor. Да. Тук направо започваме да ходим в мазето. Какво трябваше да се прави всъщност? Появява се още един балон. Добре. Горе-долу си спомням какво трябваше да се прави. Мога да има моменти, в които нямам никаква идея какво се случва, но за сега ми е пределно ясно, защото това може би е частта, която най-много съм я играл на времето. Какво има тук също за ядене? Има... Това меки... Не, това по-скоро е пържена филия. Това е пица. Добре, да не ги гледам, че ще огладнея и аз. It's so dark there, I need to... фенерче. Тук трябваше да има фенерче. Да, верно. Мали, сензитивитито. Понякога просто имам чувството, че много съм го набичил. Даже я дайте ще си го намаля. Change skin ли? Я дайте с това ще игра. Това беше по-готин. Контролите дайте за всеки случай да ги видя. С контрола се кляка. Окей, това ще бъде важно. С Q-то и ето с сменят оръжие, ама то може и с скрола, тъй че това е се тая. С мъто се натиска за мап, който навънка шехме да имаме мап. И инвентори с C, което е окей. Току-що направих един бърз OBS чек да проверя дали съм записвал, защото в момента съм доста надъхан да снимам, не съм снимал от известно време отново. Но има тук доста патрони в мазето, което е много окей. Какво е това? Това е, нали, аптечка. Аз с SK, аз пък какво? Цъкам горе. Locked, заключено. Ето тук можехме през... Ето е трапдор. Какво джавка това куче отвънка?
Значи с това се кляка. Find a way to get to the father's office. Find a way to open the safe to open your father's safe. Тук това сега трябваше да го подреда по някакъв начин, така че това да излезе един код. Куче, моля те престани, защото записвам видео. Окей, намерих едната част. Намерих втората. По-точно, аз не съм ги намерил. Те са си тук, просто трябва да ги подреда. Такъв начин, че да изглеждат като някакви числа. Това май е така. Да, това е по този начин. Това също е по този начин, нали? Да. Това също и май е това, да знам. Чакай бе, това си беше по този начин. Така сега, окей, 9-1-5-6. 9-1-5-6. Enter. И какво ще да има тук? Ключа за отвънка. И тук още един плюс на тая версия, че като се сменяме измежду мапове или светове, не отнема по една минута да зареди, защото на телефона беше пълен ад. Аз ви казвам, тая игра е родена за да е компютърна. Не знам защо има телефонна версия. Едно нещо не разбирам. Защо всеки път като тръгна да записвам, кръка започва да ме боли супер много. Here you are kid. Вау, опитваш се да ме плашиш, но ние сме ветерани в тия игри и не се плашим. Така, започвам сега да обикалям, да цъкам на тия балони и който ме отведе в нормалния свят, си ме отвежда в нормалния свят и продължавам да играя. Но обаче, боже мой! Добре, това е леко зловещо да те гони клоуна Пенилайз, а всъщност той тук да се води някакъв тотално луд дементирал клоуна, не Пенилайз. Но добре. Клоуна Пенилайз ни преследва. А какво ще стане като ме хване? Не искам да го пробвам, дали трябва да го пробвам? Оцели го! Окей, добре, това беше много бързо. Leave home to find help for Lily. Направо да напускам къщата, за да намирам помощ за сестра ни. Ми напускам, каквото ми казва играта, правя го. Look around the street for help. Да огледам из улицата за помощ. Да отида при комшите, не, то тук нямаше как. Какво ставаш тук? Казват, че нали обявят евакуации. Окей, ясно, да не губим излишно екранно време. Не, че нали имам някакво време, което съм си преценил да запиша това видео. Но взехме току-що ново оръжие, което мисля, че е оръжието, което никога няма да ползвам. Никога, освен ако не ми свършат патроните за револверчето. Сега трябваше да отида в болницата. Болницата ми ще беше... Да, ето тук точно. City Hospital, значи ходя напреде. И завивам надясно. Ето го първото чудовище, което ще се наложи да убия. Защо ми лагна така? Няма значение, нали го убихме. Мале, погледнете колко сме бавни без спринта. Боже мой, този спринт ме спасява. Представете ли си да не бях открил, че има спринт? Аз сигурно щях да ходя до болницата с векове. Какво е това? Dead Park, the most fun place in the Farland is waiting for you. Ще чака още. Обикновено като отида до това место, винаги тук е пълно до ушите с патрони. Затова ще погледам и явно няма. Отиваме за тия решетки. Майко мила, погледнете. Чудовища, още чудовища, много разбити коли и много такива табели, билбордове с абсолютно нищо на тях. Газ, еп. Айде по-бързо, спомням си, че беше някъде тук тази болница, нали? Не се удари в мантинелата. Гонят ли ме още? Те две ме гонят даже. Леле. Сега ще ви... Не, всъщност ще си пазя патроните. Нов мап, нови чудовища. Какво е това место? То е болницата. Него сигурно го знаете от доста време. Какво има тук? Мистер Марк Грегори, The Many Patient... и някаква история за играта. Perhaps the trunk will help Lily too. Needs to find какво? Inspect the hospital reception, find the head doctor's office. Разгледах до сега рецепцията и трябва да намеря кабинета на главния доктор тук. Той беше някъде май на горния етаж. Добре, явно ще трябва асансьора да Не, какво трябваше? Тия стълби трябваше, ама за тях ми трябваше и ключ. За сега мисля да си ползвам револвера, защото на него имам най-много патрони и защото най-де по-бързо ги убивам. Имам тук аптечки. Аз какво трябваше да ги взимам тия? Не знам, за сега не ми се налага да се хилвам. После ако трябва ще видя. Какво стана? Майко мила, ти откъде се появи бе звяр? Ма гледайте каква зеленилка се пуска от тях, като ги оцеля направо. Не искам да си помислям какво има в тях. Но това, което видях е, че намерихме ключа за горния етаж. Направо няма какво му мислим и отиваме там. Горния. Окей, горния етаж, той въобще не е добър за гледане.
Бам, бам, бам. Аре бе, мали! Оу! Чай, това е първият демидж, който поемам в тая игра. Това си е доста интересно. Така сега, пуф, то ще го оцеля, ще презаредя и ще го доопувкам. Пуф, значи колко хита? До тук 3, 4. 4 с пистолетчето. За сега тези стаи не са с особено хубави неща. Единствено виждам буклуци. И тук там е някои патрони или аптечки. Оп, ето една аптечка. Мали, то се едно се оригна. Окей, ето го явно ядосания приятел. Тук повече хита, че ли? Тук май 5 хита иска, не знам. Ето това беше стаята на главния доктор, която Самуел Карл, хед доктор. Добре. Сега, за съжаление, ще трябва да занимаваме с безполезни и глупави пъзели в червения свят, с които някакси влезнем в този кабинет. Добре, защо тук някои врати са заключени в този свят, а в другия не са? Тук също вече е заключено. Нямаме избор. И явно ще трябва да ходим да се разправяме с неволите на клоуна и нула и там нещо, не знам какво. О, не! О, не, това щеше да е един много гаден пъзел. Тук някакви меркурии, някакви биологии, някакви форми щеше да има. Не знам какво беше това. Окей, тук това знам, че ще е сигурно кръга. 31 Джулай. Септембър, Джун. Какви са тия дати? Хора, този пъзел в момента го карам изцяло на интуиция. Вие трябва да ми помагате долу в коментарите какво трябва да се прави. Новембър, да, новембър, аре, не знам какво трябва да е, но ще се дам. 30 март. Добре, това някакви празници ли трябва да са тия дати? Въобще не знам. 30 март. О, фак, влезнах в гре. Сета, няма значение, че той силно ме наближава. 31 юни, айде юни ще дам. Какво има тук? 31 ноември. А другите врати какви са? Айде май ще дам. Добре, май ще дам. Меркурий. Окей, значи съм дал правилния отговор, защото ми дава различни теми. Добре, 8 Меркурий, Венерас, Нептун. Какво оцелил съм? Добре, 2 ти, Resuscitation, нещо си там, мала бала. Добре, One Lie, Exit is here. Exit 1, Exit is here. Я дай тук да видим. Мале, този пъзел винаги се очудвам как успявам да го мина. Но пък хубавото тук е, че яко, но всъщност... Охо, то е толкова... Видял го, добре, връщам се в нормалния свят. В нормалния свят той не може да дойде, Ладинчо, да, прав си. Но намерихме сейфа, не знам защо има анимация за сейфа. Looks like he carries the key on safe with him, maybe he's taken the cemetery with the... Да. Най-вероятно този човек е умрял заедно с ключа и трябва да ходим до гроба да го изкупаме, за да му вземем ключа, който е за този сейф. А този доктор е починал явно. Направо излизаме отвънка и сега трябва да ходим да намерим гробището. Я да видя на мапа къде ще се намира това гробище. То е близо всъщност. Окей, щом е близо. Ходим напреде. Мале, какво става? Тук се едно война има. Тук се едно Първата световна е била току-що. С някакъв дементирал клоун и някакви чудовища, където ни гонят заедно с него. Не искам да си хъбя патроните на вас. Не искам да си хъбя патроните на вас. Като взема онова оръжие с безкрайните изстрели, тогава, сега неща. Това щеше да е най-опнатото оръжие в играта. Окей, излязох вече от решетките, значи... то е близо всъщност. Значи трябва да сме някъде на тука, мисля, че... Да, не знам, дайте сега ще се ориентирам. Това беше на ограда. Окей, ти искаш да умреш, явно ще умреш. Ето, пожела си да умреш, ще умреш. Боже мой, какви са тия чудовища, кой ги е мислил, не знам, да немат ни очи, ни нос, ни нищо. Оцели ме! Това е втория демидж, който поемам. Добре, сега. Много жестоко ще съжаляваш за това, което направи. Ето, съжалява. Какво? Това има само 2 ноката. Майко мила. Направо влизаме в гробището. Трябваше мисля, че да отидем към този параклис, който в момента виждате на локацията на Семетери. И там ще се появи един тегъв балон, който да цъкнем, да ни отведе в другия свят отново. Аз трябваше да намеря гроба на онзи доктора, бе. Какъв беше? Карал нещо ли? Не, как се казва този човек, сериозно? Брайан нещо си, Патърсън, Самуел Карл. Ето го на. Не искат. Тихо сега. Хората искат да гледат мен, защото не са ме гледали от много време.
И аз не повярвах в това, което казах, че искате да гледате мен. Оф, добре, айде, идвай, разрешавам. Но ако от YouTube ме страйкнат заради това, ти ще си виновен. Защото, нали, там правила за деца и нещо, доколко разбрах отскоро. You're gonna die now, puppy. Клоуна изглежда така, защото имах този скин безплатно и викам да го използвам. А това е червения камък, който е някакво като пясъчен часовник или два триъгълника злепени едно върху друго. Ще го наричам пясъчния часовник. А това е пирамидата. Отново ме зацепи кръка. Само малко си го разтегнах и вече ме зацепи кръка. Отново! Ау! А това е лист, да кажем, че е. Добре, нещата с кръка лека по лека се овладяха, затова продължаваме събирам. Това окото на илюмената ли трябва да е? Ще го наричам така. Това беше за тука, спомня си. Зеленото мисче беше за тука, нали? Да. Това беше за... Не, това беше за тука. Това ме беше за тука. It seems works. Бързо, че го чувам този изор от тука някъде много близо. Бързо, бързо, дай... тия китове работи ги взимам набързо и изчезвам в нормалния свят. Опа, Данка! Я гледай какво си взехме с нас. Мания лопатата имаме вече шотгън. Какво е това? А това за райфъла. Трябва да отидем да изкопаме гроба на доктора, който мисля, че беше ето тук. Знам, звучи много странно да изкопаме гроба на доктора. Това иска играта, това ще правим. Не съм я правил аз. А не ги тия чудовища. Няма да си хъбя патроните за тях, нали знаеш? Отново сме в града. Не знам защо отнема толкова много време да излезем при положение, че ние просто му отворим тази врата и да си минем. Все едно отваряме врата в болницата или в живота. Да, просто отваряме, минаваме. А то ни го зачита все едно, минаваме на next level. То де факто май е така. Гониме нещо. О, леле, си много близо. 2 хита. А то ние имаме само 2 хита. Ние на всеки 2 хита ще трябва да презареждаме. Това е малко гадно и неприятно, но хубаво ще трябва да го правя. Ето, например, тук. Защо сега трябва да цъкнам F, а не мога просто да си мина през тази вратичка? Тя е отворена. То така ще стане и с една бариера, която е някаква пожарна кола, ще да я щупи. И ние пак по същия начин трябва да я цъкнем и да минем на следващото ниво. Ама нищо. Хората си правят играта както си искат. Ние какви сме, за да им казваме кое не е правилно и кое не е. Тук обаче май няма зум бутон. Да, няма зум бутон и ще трябва да разчитаме на тази точка, която виждаме отпреде. Още един звер, ма няма да си хъби патроните и за него. Ще си паза патрони за зимата. Ще избегвам да ги... За кой той е? Мале, те шеха се появят и други изверги май. Един голям мутирал ще се появи. Един жълт, голям, дебел, петел. Ще се появи. Окей, тебе ще убия. Ти просто си ми паднал. Какво? Какво? Чакай, да не излезе сега още един от тук. В една лаборатория. То не е лаборатория. Това в момента се води, че трябва да е лаборатория. В едно като подземна база. Да. Където шехме сме в едни канали. Абе, ние шехме в някакви канали да ходим. Тая игра просто ще да стане някаква много... Леле, майко! Яла ти да те убием. Добре, този ми иска 2 хита, предишния мисля, че 3 хита ми искаше. Дали с таба се хилвам? Да, с таба се хилвам. Отварям това, взимам инжектор гъна, взимам и ки картичка за асансьора. С тази ки картичка трябва да отидеме... Ще ти кажа след малко, но за сега с тази ки картичка трябва да отидеме на другия етаж, който нали е мисля подземния, в моргата и там да вземем едно лекарство, което е заключено в една стая. И какво трябва да правиш с това лекарство? Да излекуваме сестра ни, защото клоуна в момента я е обладал. О, боже мой. Това що трябваше да го показвам? Не знам, то така и така се вижда. Аз и да не го бех показал, то пак ще се види от екрана. Малко. Да, малко. Това беше един доста изи пъзел, да не тръгне от така. Не. Окей, добре, това ще е пак лесно. Така, това и това. It seems works. Добре, значи проработи. Дърпаме това за пожара. Отваряме тая вратня. От нея ще се появи този изверг. Яла да те убием. Яла. Добре, пак ми искаш 2 хита. Мисля, че в момента един положителен признак на това, че не съм с слушалките. Сирена започва доста дълго вече да звъни, но това на нас не ни пука, защото мисля, че половината от играта я минахме. Половината от играта сме я минали, само трябва да отидеме в онова място, в къщата ни, в нашата къща. Трябва да се върнем в нашата къща и накрая в Dead Park. В ето тамта, да, с она каравана. Ма как го описа?
С оная каравана ми. То с какво? То не е ли с каравана? Също чакай, мапа. Ние сме тук. Дойдохме всъщност от това Хикс. Тъй че ходим. И завиваме после на това, от която трябва да е страна. Мисля, че наляво трябва да е. Наляво? Не, надясно. Надясно ли трябва да е? Чай, защото аз сега не знам от кое е ляво и от кое е дясно да гледам. Да, отляво трябва да бъде. Отляво ли? Добре. Абе, където и да е, мисля, че сега сме на тука. Да, точно на тука трябва да ходим. Покрай тази бариера се ориентирах. Още един изверг. Бам! Бам! Да, по полицейската кола също ще ориентирам. То ми напомня малко на кучето ми, когато започне да си играе с мене. Ти не си ли виждал, бе? Тя от време до време така почва да ни скача. Ето я полицейската кола. Emergency 911. То явно вече и това не работи тук. Щом са евакуирали полицаите и всичко. Значи да разбирам, че ние сме останали единствените в този град, щом всички са евакуирани. И 3, 2, 1. Половината от играта ще я минем точно сега. Не, ние спасим. Мая, това викам, що точно нашата сестра да направи на нищо. Той е клон, какво иска? Нищо. Ще ме чака в Дед парка, спомняме си къде, нали, да побързаме. Пъпи! Ма защо ни нарича Пъпи? Това сигурно значи приятелче тук. Окей, половината от играта е мината. С това... Я бързо да ходя долу да го сейфна, защото не съм го сейфнал. Ето къде беше она пишеща машина. Ето я тук. Значи сейфвам. Това ми е първия сейф за сега. И първото видео на Dead Park 2 мисля, че за сега ще спре до тук. Ако ви е харесало, нека това видео да събере колко? Айде да не е 30, да е примерно 25. Некакво такова. 20-25 лайка. И по-скоро ще... Ютубери искат по 10 000. Мани, ние сме малки още. Имаме още да се развиваме много. Но нещо забелязах. Видеото на Brawl Stars, където беше тотално на майтап, вие го разбихте, бе. 2100 гледания. Вау! Не очаквах толкова много. Но добре, Brawl Stars ще има. Тя и без това тази игра много живна напоследък. Гледам, половината ми клас си я свалиха, половината ми даскал я играе, че даже и повече от половината. Много мои приятели вече почнаха пак да играят. Дори и приятелката ми, смятайте. Тъй, че направо за сега ви казвам айде чао и ще се видим в следващото видео. Бай!